Здравейте хора, аз съм Бошка и това е моят канал, в който аз ще качвам коментари, и след това е второто видео, в което аз ще чета коментари. И така наистина, нека четем коментарите, няма смисъл кога ви обяснявам. И първият коментар е от Чулаков 666. Видеята, че са много готини, продължава и само напред и нагоре. Еми, благодаря ти, приятели, радвам се, че ти харесват видеята. Следващия коментар от Бомбарджиро, Крокодил, Тунг Сапур. Маняк, това е кой ти кажа, брат? Нищо не може да помогна. Най-любимата ти песен Don't Care About Us на Майкъл Джексън. И да, това е любимата песен, много готина песен. И наистина се заслужава да я чуете. Кой е любимата част в Даскал и защо? История, наистина много харесвам да уча някакви исторически събития. И да, за това. Изгрев или Славейков? Изгрев. Джуниор или пица? Пица повече харесвам наистина, но Джуниор не е лоша храна, но обичам повече гьорсти. Така, какво би направил, ако момичето се заключи в стая и почне да си съвлича пред теб? Бошка, как се казваш? Брат, ти тъпи си ли? Да. Може да покажеш някакво упражнение с гирачки. Принципно няма са гирачки, но да. Да кажем, че взимам това, и тя очила на страна, и тия кутилка от слушалки и правим по-наред така. Дали е така? Така. Също е така, си вдигаме, така и така. И да, това са упражненията, които главно правя аз. И следващия въпрос е бръснеш с космите. Да, вчера се обръснах мустака. И следващия въпрос е, ако би могъл да примахнеш едно нещо от този свят, какво било то? Кринджът. Кринджът. Oh my god, bro. Oh, hell no, man. What the fuck, man? Каква е тениската, която най-много харесваш от твоите? Тази тениска. На Роналдо 2008 финала, Димов или Митрев? Нито един от двамата. Какво би направил, ако имаш гадже и разбереш, че се занимава с OnlyFans? Бих казал на ставай и самахай. Така, мислиш ли, че станеш Новия Кралски? Не знам, аз съм себе си, нали? Трябва стана Новия Кралски, не съм Кралски, много е различен ютубър и не мога да копирам Кралски. Къде мислиш, че ще се отдаде най-добре кариерата? YouTube, Instagram или TikTok? Това е хубав въпрос, но не мога да ти кажа. Не мога да ти отговоря на този въпрос. Да, това е видеото, маляци. Наистина лайкнете, абонирайте се на канала и ако искате да имате още такива качествени видеа, пишете коментари или ми пишете по Инста, Каваклиев и чао! Tung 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 sahur.